Какво става, пичо? Аз съм Nexus и това е първият клип в акаунта ми в YouTube и като цяло. Това е играта FIFA World, която е, да кажем, копия на Ultimate Team на FIFA 15. И да, но сега ще ви покажа някои неща, мисля, че ще ги знаете. Това, пардон. Но все пак, нали, това е работата е така. Така, значи, склада е вашия състав, мотор. В момента аз играя с състав от Висшата лига, които са играчите. Ето както има играч, който свършва контрактите, цъкат лайк на Золмотив и тук му слагате контракти, ако му трябва фитнес, ако му се чубен кръкъс, лек, така нататък. И нали трябва това да е горе-долу, нали тук има формации, не като в Ultimate Team тук, в Ultimate Team ги няма формациите, тук ги има. И те са важни, за да имате повече химистри, трябва да играете една съща формация с вашия менеджер. И това е горе-долу. Да, има морал, който не знам дали изобщо нещо много, но го има. И в този епизод, тъй като сега са коледните празници на тия дни и от EA правят, спускат пакове и също отворим един от 15к, но нещо се е падна за клипа. Дали ще има нещо хубаво? Free Gold пак. Това беше хубаво. Да видим нещо друго. Нещо друго. Добре. Нещо друго. Борусия Дортмунд. Горе-долу е приемливо, да. Кажем, че не беше зле. Да, ще сложа. Както ни Борусия. Тук добре. Това е стабилно. Също отворим и безплатния гол пак, който ми спадна. Пек са тези работи, които изобщо няма да трябват. Също се чува за какво са пуснати, но нали улики. Ще ги пусна. Ще ми да ще изкарам някакви първити. Така. И така. Сега. Така. Взимаме Free Gold пака. И всичко в отбора. Така. И сега видим какво ще ни спадне от нашия безплатен пакет. Отваряме и... Уха! Вела! Карлос Вела! Много хубав пак за такъв от 5к. Бих казал супер. И хората мисля, че като за начало, ако ви хареса клипа, мога харесате, се абонирате, пишете коментари, ако искате още, мога да играя, правя склад билдъри и така нататък. Мерси за гледането и до